Естествено, темата са изборите, това, което предстои, това, което ще последва. Ще последва, естествено, величие с 3.9999, това, което се случва, кой се крие за тези девятки, кой иска да ни вкара вътре величие, дали някой се страхува от величие, как се предпределиха картите и най-вече дали изборите според теб са по някакъв начин купени, фалшифицирани, манипулирани или всичко, което вече няколко дена, близо една седмица се говори за тези избори, тъй като знам, че ти винаги имаш различен поглед върху нещата. Ще минем и през твоето сдружение и през това, което вие направихте пред Народното събрание, това, което предстои и може да кажеш тая прословута петиция, която всеки път нашите зрители казват, ние ще подкрепим, къде ще намираме и в цяла България се интересуват от нея. Дали се случва нещо на фронта, дали застанаха много хора, които вече може да кажеш, че са някакво движение и дали някога все пак реално ти ще влезеш в политиката, поне да можем по този начин да те подкрепим. Нека да караме подред тогава. Аз на една пресконференция миналата седмица в БТА заявих, че това, което се случи на последните избори, е конституционен преврат. Но тук, освен на тази територия, България, освен организирана престъпна група от мафиотски тип, това е в лицето на всички власти. Това са лицата, които управляват големи икономически активи, хората, така им известно, като олигарси, като местни феодали, чужди компании, които са интернационални. Имаме още един проблем, че той е застъпен в малките населени места, че там хората, които съответно са и гласоподаватели, вече са изгубили връзката с държавата и те се явяват като крепостни на местните работодатели, които работодатели съчетават, освен че имат няколко фирми, ползват привилегировано всички държавни, било то поръчки, субсидии, съответно чадъри, да нямат проверки от контролните органи и така нататък, работят както на местно, така и на национално ниво. И това е изключително опасно, защото тези хора нямат доверие в държавата, те имат доверие в тези феодали, те ги хранят, в смисъл хранят ги за жълти стотинки. Тоест, да, им поминах, давам ти работа, могат те да се съсупват по някакъв начин. И на избори, когато трябва да се възпроизведем от българския народ в парламента идеи, хора, достойни, в които вярваш, това не се случва. Видяхме, че цели общности, цели секции в тези населени места подправят протоколи. Да, продължавай, да. Подправят протоколи, задраскват бюлетини, с което го правят невалидни, подават грешна информация, в смисъл не действително от протоколите към така наречената софтуер, който се управлява от дирекция информация. Пойми само малко въздух да включим един зрител, така иначе ти смениха микрофона, да може докато нагласи оператора камерите и да може да се включи някой зрител. Ало, здравейте! Ало! Здравейте, господа, Живко Желев. Здравей, Живко, да. Здравей, Живко. Имам един въпрос към твоя гост, господин Миленов. Господин Миленов, както вие, така и много преди вас, и преди вече не спомня колко години, говорят за така наречените местни феодали. Дали ще бъде в Дупница, дали ще бъде в Карлово, дали ще бъде в село Долна Чубанка, Кърджалийско, няма значение. Но знаете ли какво им липсва на тези всички хора, които се страхуват от своите местни феодали? Липсва им едно незнание на един текст, който започва с думите на крак о пари и презрени, на крак о роби на труда, потиснати и унизени, ставайте срещу врага. Цитирах ли интернационала първи комплект? Благодаря. Подред, първо за месец феодали, после за... Значи, не мога да ги обвиня и тези хора, това е десетилетия наред. В България бяха по всякакъв начин потъпкани българите като граждани. Той беше им показано, че от тях нищо не зависи. Това са единствените работодатели в тези малките населени места. Всеки знае, че най-важно е хляба, да храниш себе си, да храниш семейството. Няма на кой да се опрат, няма нито една институция. Аз съм го винаги заявявал, че България е частна държава. Всичките институции са частни.
Същевременно, освен институциите, ти не можеш да потършиш подкрепа и в обществото, срещу останалите членове на обществото, защото всеки се е свива в шерупката, принципа е всеки сам се спасява и затова по-добре, така е тяхната философия, по-добре да наведеш главица, нали, преклонена главица сабя не я сече, да не си създаваш проблеми с държавата, с местните батки, защото принципа е, с принципа на батката в квартала се надгражда, преекспонира нагоре в кметството, в националната власт, министерствата, дори наднационално към великите сили, нали, които имат влияние. Ето сега цяла България се живо интересува какви ще са в САЩ. Ама чакайте! Ние избори правим в България, те се интересуват от изборите в САЩ. Е, това е принципа на батката. За съжаление сме страхливи и затова търсиме опора в някой друг и това автоматично ни слага в графа колония. Колония, ето, ние сами се подлагаме на някой си и той как няма таях, ни как няма да те употреби да прокара негов интерес. И се връщам на местните феодали, те са се сраснали. Това е вече, както говорим за менталитет, народопсихология. Той се, кмета, ето, нови кметове след последните местни избори, влязаха от ново поколение, по-млади, нали, по-енергични, които през годините са изкарвани на показ на стария кмет далаверите. Какво се оказва няколко месеца след това? Че те фактически са влезли благодарение на конкурентни строителни фирми, с които, на тези, с които е работил стария кмет. Продължава тази система, нали, на човек на човека, но човек на човека във властта е страшно и опасно. Това не е човек на човека за лекар, за автомонтьор, за плочкаджия, което в ежедневието го ползваме. Човек на човека, когато си във властта, носи изключително тежки последици. Това са първо ограбването. В смисъл, казвал съм го, кмета ще вземе 100 000 от една обществена поръчка. Шефа на АПИ под политическото влияние, търговията с влияние на премиера, ще вземе 10 милиона. Губиме оттам, нали, настъпват некачествена инфраструктура, недофинансирано здравеопазване, каквото се сетите. И затова казвам, че човек на човека във властта е изключително деструктивно. То разрушава. То убива целите на закона, то убива ефективността и ефикасността на онова, което преследваш. И ето го срастването. Кмета е с началника на полицията, кмета е с правителството, защото от министъра на финансите зависи по кои програми тази община ще получи, нали, средства. Но защото общините няма самостоятелност. Нямат... Що в Каталония искат да се отдадат и баските искат да се отдадат. Така е. И затова те влизат в съучастие. Колаборация му казват, съучастие, нека да използваме. И те си стават фактически организирана престъпна група, която никой не може да бутне. Не може да пробиеш на местно ниво, нито при полицията, нито при прокуратурата, ако пуснеш сигнал. Еми те са на събота и неделя заедно на ловната хижа, на лов. Да, да. Те са в ресторанти. Единия носи турбичка с пари, третия му казва строителната фирма, ще направим една къща за твоите деца. И ето тя услугата се прехвърля. Другия казва, има в това министерство мой човек, ще извърна. И ето група за влияние, срастване. А останалите жители там на тези малките населени места, те са се превърнали чисто в роби. В смисъл пасивни, нямат никаква идея какво се случва, вярват само на тези, които ги мачкат, нали, и изцеждат всичко, което има в тях, дават им някакви жълти стотинки, но те са се примирили с това ниво, на този стандарт, който живеят. И затова, като им кажат, гласувате и за най-големия престъпник, който утре може да ви изколи, те ще го направят. Да, да, обаче има един момент, Радомир Чолаков, който аз хищ не харесвам, но вчера го гледах пред Волър Клуба, каза, добре, събираме кутиите, няма да ги отварям тук, ще ги отварим всичките в планера, където са всички секции. Та няма да се разбере контролиран вод, кой за колко е. Не могат да контролират вода от определена секция. Ако всички кутии се изкарат и се броят някъде на отделно място, се броят заедно. Да, няма да се разбере. Но нали, контролираният вод е още преди това. Контролиран вод означава през работодатели, през хора за влияние, нали, корпоративния контролиран вод. Няма да могат да контролират секцията.
Защото те като тият си гласове назаедно, те не могат да разпределят в тази секция какво се е случило. Да, да. Не, това е после. Вие говорите за последващи машинации, така да се каже, за промяна, нали, не само това. И да може той да види дали в тази секция Чернегов човек и чрез протокол, дали толкова гласа. Купен, купен вод. Първо трябва да правим разречение. Купен вод е да ти дадат кеш на ръка. Да, отиш да го така, контролиран вод е примерно Христо Ковачки или примерно местната строителна фирма да каже на служителите си, вие ще гласувате за еди коя си партия, ще ви отпусна допълнително ДМС, например материално стамуриране към заплатата, под вид на купони или еди какво си, за следващите 3 месеца. Нали, ще взимат от магазините, там, моите магазини храна, за 200 лева. И този служител с удоволствие, с 100, отива и гласува. Ето, получил си храната, работателя, той знае, че държавата я няма, няма нищо да му даде, но той не може да осъзнае, че тези пари са неговите пари, взети, нали, онзи ако му даде 200 лева, значи от него е взел 20 000 за година. По всякакъв начин. Пряко, косвено ли, през заплатата, през грабежа на, нали, така наречените държавни поръчки, субсидии, това, че не плаща данъци, осигуровки и така нататък. Той го ограбил. Но той не може да се съзнае, защото той вече няма стожер, в който да вярва. Това е държавата. И затова казвам, че освен, че имаме организирана престъпна група от мафиотски тип в лицето на всички власти, в съучастие с лицата, които управляват крупни активи, т.е. на милиардерите, милионерите, нали, имаме лица в Forbes, които са като брати домощиви с по 2,5 милиарда долари и така нататък. И проявиха се много строителни предприятия, че вече ги има в Forbes. Да, да. В България, нека хората да знаят, към настоящия момент, съгласно статистика на БНБ, на депозит пари в банка, вкарани има 120 милиарда. 120 милиарда, даже са повече, 120 колко бяха. От цялото население? 80 милиарда са от гражданите, а останалите 40 милиарда са на фирми. Така, но структурата на тези депозити не е, че всички имат пари. Болшинството имат 1000, 2000, 5000, 10 000 или така наречените пари за чернините. Едно погребение сега е 2500 лева. Една малка част от нашите сънародници са милионерите. Нали? Това е голямата концентрация. Като включим още 40 милиарда, които са изнесени навън в офшорни зони, нали, в офшорки банкови сметки, в офшорни зони регистрирани фирми, с които се прикрие собствеността тук на фирми, които са в България, независимо дали са строителни, дали са финансова част с банки и така нататък, българските банки. Ние говорим за едни 180 милиарда, колкото е брутният вътрешен продукт на България. И това е концентрирано в една малка част от българското население, много малка прослойка, която умело ги използва последното десетилетие да купува властта във всички форми. Парламент, правителство, прокуратура, съд и да я използва много умело, за да може да говорим не за частната държава. Ярък пример е Пеевски. Той е само едно от явните така лица на тази организирана престъпна маса. 200 милиона по оперативни данни на службите е хвърлил за купуване на гласове. Нали, те не са всичките пари стигнали до крайния глас. Има дистрибуция. Нали, има хора по места, които оставят, всеки си заделя за него, защото това е бизнес. Това е бизнес. Незаконен, мръсен бизнес. Аз спомням който... за Бареков как беше, когато влезе в Европарламента. Така, именно същото. Сега е най-големия борец за справедливост. Да, но знам точно групата, която беше в нашия квартал, как организираш. Това уродливо, тези уродливи процеси, нали, създават тази уродлива картина на държавата, в която ние сме превърнати в статисти, не можеш да се опреш никъде, нали, тръгнахме от микроравнище в малките населени места, това се преекспонира, нали, до най-високо ниво. И тук, от миналата седмица, във връзка с това, което се случи на изборите, то това се случва 35 години. Но сега беше много наго, много така насаждано в очите на хората, че видите ли, вие сте никой, каквото поискаме, това ще направим. И най-вече в лицето на Делян Пеевски. Защото преди нямаше новото начало за това. Изчакай само една секунда, че телефона ще гръмне вече от звънение, да може да чуем някой, пак ще продължим. Ало, здравейте! Добър ден, Аврам Аврамов. Здрасти, Аврам. Добър ден на вашия гост. Този млад мъж, това, което говори, аз го знам от 90-91 година. Когато се водеше за борба за ликвидиране на Земеделския съюз, да, от Костов,
от СДС-то и от БКП-то. Да. Там също ставаха тези манипулации с броя на гласовете. Uh-huh. Само, че там в една светата книга пише: който нож вади от нож умира. СДС-то умря, сега е ред на БКП-то. Сега да ви кажа нещо, което така както само с приказки, само с декларации, само с уж протести, нищо не може да се постигне. Или аз ще ви кажа рецептата. Uh-huh. Нашата кръв е нашето последно оръжие. Тези хора трябва да разберат, че няма, че този народ повече с него не могат да се гаври. Това е гавра. Там нещо всички ще се събере да глупи, да ги глупи. Чакайте ме, те клата държавата. Тези ръвници, които са направени в манипулация, които просто разрушават държавата, разрушават морала, разрушават доверието на хората, че повече нищо не зависи от тях. И ще го губим там 200 лева. Тези хора трябва веднага да им се турят пранките и от 3 до 5 години най-малко. Добре. И там, не да ли ще добре, бай време, извинявай много, искам повече хората, не, само една секунда, ще забравя. Понеже това е един от най-големите овцевъди тук в региона. Плана Кумчев, какво стана с плана Кумчев? Този план, който трябваше да се разработи, където проявиха интереси от Европа. Не е изгоден на клиентските мрежи в земеделието. Знаете, че по програмите от Европейския съюз най-големия дял е на средствата за земеделието. Да. Близо 60%. Еми там е източване максимално. Затова ние в България за всеки сектор говорим, нали, за тук в случая агроолигарси. Ето братя Дичеви, фирма Октопод, 1 милион на обработваеми декара. Няма такова голямо земеделско стопанство, дори в Тексас. Това? Къде е това? Русенско. Русенско. Няма в Тексас. За първия програмен период имаш официална статистика, че 10 лица, земеделци в кавички, посредством 100 свързани фирми са прибрали 14 милиарда. 14 милиарда! Те се чудат в автопарковете, имат коли, спортни лимузини за близо 15-20 милиона, излезе нов модел и те го купат. Да не говорим какво имат в Сентропе като къщи, като коли, които поддържат там, за да държат далеч от очите и ушите на нашето общество. Да не вземе случайно да се събуди. И тук на господина. От миналата седмица призовавам, първия работен ден от предстоящото 51-во народно събрание, всички българи, всеки да носи флакон, дърво, камък. Ще сложим първо една жълта сигнална лента, ще обградим народното събрание. Който народен представител влезе, значи е с Пеевски, значи е с Борисов, значи е с мафията. Мафията е главният прокурор. Господина казва да им сложи пранги. Кой да им сложи пранги? Главният прокурор, блюстителя съгласно Конституцията на закона, който е на ръчно управление от най-големия престъпник, който целият свят го знае и го ползва целия. Нали, американци го ползват Пеевски и Брюксел го ползва Пеевски, защото им е казал, каквото ми кажете, го изпълнявам на момента. И главният прокурор под негово ръчно управление е как? Кой да сложи пранки? Надолу всичките редови служители, те са ни писарушки. Иерархическа е системата на власт и подчинение. По същия начин има в МВР, т.е. отпада този вариант. Т.е. отпада. А сега говорим за касиране на избори. Да. И вчера конституционният съдия, който най-хубавото, че му изтича мандата, 9 години е мандата на конституционния съдия, паразитираше там. Филип Димитров, който един от унищожителите на земеделието и на въобще на икономиката. Беше 9 години конституционен съдия. 20 000 заплата, служебен автомобил, секретарка. И Конституционният съд, който пък блюстител на Конституцията, там където почива цялата държавна власт, е от най-големите мекотери и поръчкови изпълнители на политическите престъпници. И някой като каже, ще касираме изборите. Е, тези ли ще касират изборите, бе? Той вчера заяви в национална медия, че купения вот не е повлиял върху изборния резултат. Това го има в целия свят. Това го казва Конституционният съдия. Конституционният съдия казва... В България потвърждава, че в България има купен вот. Казва го конституционния съдия. Пише в конституцията, за конституционния съдия си избирам юрист с изключително най-високите морални и нравствени качества и да има не по-малко от 15 години юридически стаж. За какво говорим? Тоест, в България държавата няма. Държавата е на Пеевски, на Борисов, на олигарсите и така нататък. Българите няма държава.
Единственият начин да си върнат държавата, да си върнем държавата, защото и аз съм от потърпевшите, е първия ден. Всеки, няма се страхувате. Всеки, сега вчера с една братва бех на село излезе и казах, илюстрация направих. Ето го, кютука, това е мафията. Братвата, топора, това сме ние. Замахваме, няма се плаще. Може да има кръв, може да има щупена глава, може да има щупена ръка, щупени прозорци, ще се запали. Но това е единствения начин първо да извадиш от този така сън, в който са заспали голяма част от нашите сънародници, в унес. Тук без да има трагедия не може никой да започне да му се включи оценъчната система и да каже, аджаба, какво се случва с нас, бе? Нас, нали, взеха държавата? Това е ясно, още след 89-та взеха, нали? Грабиха. Абе, всичко бе е така да напълнат търбусите. Един заграби заводите, трети земята, четвърти златото заграби, нали, подземните богатства, а пети взема банките, шести, не знам какво взема. Сега, нали, ето, вземах им и гласовете, купиха ги на килограм. Нали, вече не са хора. Това са като както едно време робите купуват една торба и те носи там. Едно време са ги продавали, сега ги продават на тезгяха за властта. Ега, купил съм тук, както Пеевски, 300 хиляди, е, тук ги слагам вас. Това е моето. Е, какво говориме? Затова, чупене, аз ще съм най-опред. Поканил съм всички лидери на опозиционни партии. Аз ще съм най-опред. Всеки, който се мисли за лидер, нали, за човек, който го следват хора, вярват му, че нещо ще промени, ще дойде там и който влезе от депутатите вътре, казах, значи е с мафията. Палиме, мачкаме, оттам първо ще удариме парламента, после ще удариме МВР, дежурната стая, от която се управлява всички полицейски сили. И вчера дадах един така, отправих им призив към служителите на МВР, прокурорите, онези, които са в репресивния апарат. Всеки, който дръзне да посегне, било то на улицата с палките от полицаите, било то чрез образуване на наказателно преследване от прокурорите и следователите или разследващите полицаи, да посегне това, което правим срещу нас. Защото ние не сме няма да отидем там заради себе си, заради корисния интерес, заради някакъв групов интерес. Там ще отидем за България, да върнеш цялата държава. И с конкретни неща. Не отиваме, нали, е така просто да викаме. Искаме тия 200 страници, които съм вкарал за 50 милиарда. Докато не им вземеш парите, той може да купува медии, да купува хора, торби с хора, нали? Да купува главния прокурор, да купи всички шефове, както им плаща Пеевски по 10 хиляди, втора заплата. Нали? Министерства, парламентарни групи, ти си го избрал и се оказва, че той е под влиянието на Пеевски. Той е под влиянието на Пеевски, не че Пеевски е красив. Защото Пеевски е основният дистрибутор, логистик на разпределението на всички държавни пари. 50 милиарда е бюджета на България за година. Това са бюджет от нашите данъци, осигуровки и каквото се сетите. Нали, концесионни такси. И от тия пари само 15 милиарда разделят за обществени поръчки. Разходват ги, нали, да направи улица, да сграда на общинската болница и така нататък. 5 милиарда прибират. Е, как няма? Ето, това е спойката. Парите за последните 35 години се видя, че са най-силната спойка в тази консуматорска епоха. Няма друго нещо. Няма идеологии, няма патриотичност, няма демокрация, няма нищо. Има пари, а това са мръсни пари. Те са просмукали навсякъде. Аз ви казвам, че хора купуват, души купуват вече. Не, нали, институцията, не конкретния служител да си затвори очите. Нали, въпреки, че ще настъпат страшни, нали, такива деструктивни, обществено опасни последици, както пише наказателния кодекс. Те купуват хора, бе, душите им купуват. Като безслужни предмети. И затова, ако няма, прав е господина. И аз затова вчера призовах всички български мъже, вярвам, че ще дойдат там на площада. Не в фитнес залата, не на улицата там да засичаш, да изпреварваш. Не във Фейсбук, не на масата по заведенията. Там на площада. Да, ако сме много, ще стане безболезнено и бързо за няколко часа. Надявам се да не се проточи много, но това зависи от всички. Аз сам няма да мога да го направя. Аз ще съм най-опред. Ще поема всичко. Нали, първо, нека ме смажат, ако стрелят, няма проблеми. Но искам всички български мъже. Парите, ето, има един гуверняр, съгласно закона за кредитните институции, това е шефа на БНБ, може да блокира сметки. Тези 50 милиарда не се ли блокират? Концесиите, 2 милиарда, не се ли спрат? Монополите, банките, 4 милиарда печалба.
таксички. Лукойл 2 милиарда печалба. Мобилните оператори 1,5 милиарда печалба. Хранителните вириги, чуждите, 1,5 милиарда печалба. И ти го редиш и накрая сложи още 10 милиарда, които ги изнесат навънка. Нашите крадат 10 милиарда. Всеки знае обществена поръчка за кламери, бе, за едни кламери. Вземе 500 лева. За общинската болница, за хляба, бе, вземе 500 лева, надпише хляба, за да прибере директора на болницата, който е политическо назначение. А иначе ходят хората, продават къщи, имоти, от някакво екологично или сърдечно съдово заболяване, където трябва да платиш пари, за да живееш. Е, за какво ти е тази държава? Затова вярват на работодателя. Затова на работодателя местния феодал, който те може да го изпрати при някой лекар. Нали, за да живее. Защото държавата няма. Той го е ограбил, ама го гали, че му помага. Както в Панагирище откриха и болница, откриха и спортна зала. Чак и аз да имам 200 милиона чиста. И аз да имам 200 милиона. А Сарел Медет, Елаците Мед и Дънди Преша. Чак само да включим. Имат по 500 милиона чиста печалба. И аз да имам, ще хвърля 100 милиона. Добре, добре, Росене. Това е лицемерие. Слушам ви. Ало. Мечев на телефона. Петър Мечев. Накратко Мечев. Да. Значи, той е събеседник, много готен, много хубав. Аз и го подкрепя напълно. Няма кой да е батко, няма кой да направи тази държава. Приятелю, може да не бъда гостелен другар и приятелю, много си прав. И те подкрепям винаги. Ама на 550 протеста вече станаха съм бил. За тези 10 години, къде ли не съм внесал нещо? Чак само се да изкажа. Миналата седмица, извинявам се, миналата седмица на главния Висшия съдебен съвет. Пак е кадровика, назначава всички прокурори и съди. Съм внесъл 200 страници. Трябваше да го оставиш човека да си дошкажа. Защото гледам, че ти взе думата, пък аз ще ви помоля по един път, защото телефонът не спира да звъни. Да, и всеки 200 страници да описано е като за първокласник. За как да се конфискува тези 50 милиарда. Как да се преустанови кражбата на това, което го изредихме. Нали, държавни поръчки, концесии, монополи, картели, чадъри от всяка една институция на тези, които са наши хора, а пък онези всичките, които, нали, не са с нас, ще ги мачкаме, ще ги изхвърлим от пазара, не ни трябват. Добре. Ало, здравейте. Ало. Да. Добър ден. Добър ден. Най-важното ни казвате, бе, господине. Трябва да се изметат либераско глобалистите. Да, добре, да си където си искаш, ако обича, не ми провали предаването. Също глобалистите, съгласен съм. Те са целият свят не се владее от крупни компании, така наречените корпорации. Държавите, не само в България, нали е най-уродливото явление на държавата, която напълно изпразено от съдържание, там ги няма гражданите. Няма нищо общо с това член 1 или 2, където е записано основният принцип, пронизваш цялата конституция и легитимираш всички власти, всички процеси, че народа легитимира цялата власт и може да упражнява. Това го няма. В целия свят държавите са превзети много отдавна от корпорации, от такива частни структури, каквото се сетиш. И затова е право, господина, нали? За... Да, де, ма аз понеже го знам други важни за това. Ало, здравейте! Та не ми, защо Батко го прекъсна? Защото взе да говори човека и не мога да се изслушваш така и затова давам ти възможност да кажеш. Слушам те. Така, господин Ленов, аз съм във откриване във всички твои начинания. Извинявай, хора, на ти, на вас. Няма проблем, башки. Разбира се. Аз не обичам комунизма, не съм видял нищо хубаво и искам всичко да бъде на реда си. Но само в момента пак командва всички комунисти. Ако не е верно, опровергайте мачи. На власт са всички комунисти. Питат Нора Нанима преди 2 години, тя почина преди 2 години. Какво ще работят вашите дъщери и как по депутати? А в 89-та в тях беше информацията, парите, властта беше в тях. Чак само да свърши, да може да го изключи. Продължи Мечев, да, продължавай. Така, ето го, вижте всички фабрики, заводи, работи, сега където го правят. Кой подписва договори за милиарди, бе? Станимире, няма да говорим за тока. Такса сега, водомер, няма тия комунисти, няма край. Трябваше да има лустрация, иначе не. Аз съм малко така радикален, но иначе няма управяне. Добре, че ме изслуша. Добре, благодаря ти. Ще помоля обаче всеки по един път повече не се обаждате тези, които са обаждали до сега. Значи има голям проблем, голям към че Народното събрание, нали сме парламентарна република и на върха на в държавната власт стои парламент. Народното събрание в последните 35 години беше изпразнено от съдържание. Хората мислят, че Народното събрание е хоремак. Нали, идват нови стари лидери, излезне там на трибуната и пусне едно слово, риторика, дикция и вика, ето го нашия човек, бе.
А за това слово стоят, че той е бил още преди това финансиран, още преди това смисъл хванат на кришка и така нататък. Народното събрание, както всяка една държавна институция, работи с правни средства, с документи, с искания, не само законопроекти. Всеки терикат политик казва: хора, няма мнозинство, когато ми изберете и гласувате всичките за мене, ние като управляваме. Тогава, вика, ще решавам проблемите. Но това ти не си изпълнителна власт, ти си парламента. Парламента има контрол върху цялата изпълнителна власт. Дадено му е да въздейства върху съдебната власт. Затова са им дали квота в най-важния орган. Кадровица, който коли и беси. Висшия съдебен съвет, това е... Не. Не само във Висшия съдебен, и в Конституционния съд е отделна институция. Висшия съдебен съвет управлява цялата съдебна власт. Всички прокурори, следователи, съди, да ме разберат така хората, нали, да не им... Те знаят кой е. Но, абе, много ги интересува, той баща ми каза, викам, четеш ли това, което го пише? Вика, не. Викам, защо? И па, вика, не го ползвам за нищо тук. Той е земеделец човек. Е, да, както... знае, да, колко да. Е ВСС и колко са. ВСС знае. Хем, аз толкова съм говорил, нали, на село всеки път, като тия говоря. Не ги обвинявам. Далече сме, ние далече сме, не сме израсли. И затова се възползват и полиците. Това казвам, парламента последните 35 години е изпразен от съдържание. Там се работи с документи. Изискваш от тази институция това. После по втория начин, ако те видят, че си честен, че има достоинство от теб, че не си поредния помяр, купен поредния помяр, фалшив, нали, с хубавата дикция. Ще ти го предоставят, защото те мразат началниците си. Примерно в службите, служител 20 години, държат го на най-ниската позиция, на най-ниския ранг. Гледа шефовете, той е професионалист станал. Гледа шефовете, спуснати парашутисти от политически партии, от бизнесменчета криминални. Вижда го, че за нищо не става. Вижда го колко краде. Върши му цялата работа. Ми те ги мразат. Мразат ръководствата на средно, високо и на най-високо ниво. Не само в службите, службите за сигурност, обществен. Това е в цялата администрация. И ако те види, че си човек, винаги тази информация, която си изискал по легален път, независимо дали е с гриф, той ще ти я предостави. Ще ти я изпрати, защото той мрази някой да го прави на глупак. Защото цялата държавна власт е човек на човек. А човек на човека, казах, не е като в нашето ежедневие, между гражданите. Тук човек на човека е за милиарди, за милиони, за национални предателства. Та, ние говорим за едно изключително опасно, не само от наказателно-правна угловна гледна точка, че имаме организирана престъпност. Ние имаме една голяма част от българското общество, която са превърнали в неодушевени предмети. С торба. Дадах пример, илюстрирах с изборите. Купил е 300 хиляди с торба и ги е занесъл в ЦИК, за да иска власт. Как да не му щупиш главата? Но за съжаление, като ходих април месец да протестирам пред една от палатите на Пенски, бяхме 11 човек. Какъв сигнал дава това спрямо на останалите? Как да им дадем сила? Добре, бе, в Ниш как стана и във Валенсия? Срещу крал Филип фърляха кал във Валенсия, тук не може. Видя ли какво стана вчера в Ниш и във Валенсия? Затова им казвам. Лидерите, пак призив. Ще им звъня, сега ще направя тази седмица среща, ще ги покана на определено място. Няма, нали, колкото и да им се моля. Трябва всички българи да видят кой от лидерите е готов да приключиме с тази порочна система. Парите, конфискацията на мръсните пари. Не вземеш ли парите, значи някой ми говори и задържания, еди какво си. Да бе, Бойко беше такъв терикат, така говореше. Викаше, задържа Доган тройната коалиция. А той човека ходи, когато натиснеш някой, нали, паднал от вас, и му кажеш, ще задържели. Какво си оня? Веднага разкешва. Разкешва нашите пари. Откупи се и си остане да живее. Парите, бе! Парите! Това е най-важното. Няма ли ги на лице парите? Толкова просто е написал съм на главния прокурор, той Букук миналата седмица, 200 страници. Посочил съм му члена. По кой член може да пусне така едно документче с два реда. По линия изпиране на пари, за да изиска информация за офшорните сметки. Те са... На кой? На политици само? От народно събрание на всички? Не са политици, има магистрати. Да, казва, че има много шорни. Имаме ние на средно ниво в държавната администрация, на средно ниво имам директор на дирекция или началник отдел, които имат 10 милиона. 10 милиона. Аз не говоря кметове, които имат по 50 милиона. Споменах за концесиите, споменах за чуждите корпорации. 10 милиарда. И някой буклук, икономист по телевизията излиза и вика: чужди инвестиции ни трябва, чужди инвестиции. Бе, ние изнасяме 10 милиарда, бе. Чиста печалба. Парите не може да си управляваме.
чуждите банки в страната от тия 4 милиарда изнасят 2 милиарда и 300 милиона, изнасят към своите майки в чужбина. Печалбат от тия такси, от лихви, които ги... Ние парите не може да си управляваме. И накрая, като ми източиха карта, 500 лена не мога да ги насърват. Какви чужди стани инвестиции? Само една секунда. Ало, здравейте. Ало. Ало, да. Без да ме прекъсвате. Маха ти окончател... Не, може по един път ще ви прекъсвам. Казах по един път. Та затова нещата са... всеки упрекват ме. Даже как това е лудост. Не лудост. Аз съм разумен човек. Всеки, който ме познава. И в службите ме познават никога, неоснователно. Не съм пипнал с пръст някой. Не съм пипнал. Не съм го щетил е толкова. Гледал съм винаги да дам от себе си каквото и да било. Раздавал съм се. Еми, хора, аз щом го казвам, че трябва да гори, че трябва да има бой, че трябва да имам, може, нали, ще има щупени глави, ще има щупени ръце. Но това трябва да се случи. Не може да излезем по друг начин. От това, това аз не знам какво е, това е тиня, това е нещо страшно, това е един кошмар, това е кошмар. Хората са, знам, всеки е примирен. Черупката, да, единия с и се страхува, 1000 да. Лева е свикнал да живее, другия е с 1 милиард свикнал да живее. Но не върви държавата, нищо не се случва. Ние виждаме, на повърхността излизат все по-уродливи и грозни, грозни неща, реални така, лица на процесите в България. Те вече излязоха на яве, да. Да, ето, нямаме икономика, ние до сега засегнахме темата. Ние говорим тук за милиарди, че излизат навън, че някой е прибрал, е блокирал, бе, служиме там 200 милиона. Пейски през 4-3 е служил по 200 милиона на сметки и ги държи, бе, да гният. А иначе нямаме заводи. Изнасяме среброто, изнасяме мета, които, ето среброто, нали, един от най... такъв, който се използва в момента електрическа трансформация, като елемент, който има най-малко съпротивление. Изключително търсено нещо. Говорил съм с представители на южнокорейски, на японски, големи конгломерати. Било за климатична техника. Казват, да бе, идваме, правим и, ето, правим завод, правим и меката на климатичната техника в Европа, ама вие имате мед. И я давате на германците. Аурубис, за миналата, последните 4 години, е най-големата компания по приходи. 8,2 милиарда приходи, 520 милиона чиста печалба след данъци. 520 милиона. Мета отива към Германия. Вместо там мед, нали, тук да дойде технологията. Вика, добре, ние ще ви, най-вече ще ни откраете, както китайците направите. Но ние искаме, ето, вие имате добро месторазположение в все още покупателния пазар на Западна Европа. Имате суровина, така се прави бизнес. Така се прави цена. Дънди преше да се злато изкараха. Злато там милиарди, не само дънди. Те и елаците мед и сарел медят имат по-малко количество. Да. При тях е мета, докато при дънди е основно мета злато. И още 40%. И ето, ето ти като направиш 2-3 такива големи завода, около тях може да има 1000 фирми. Конструкторско бюро от 5-6 инженера. Една фирма, която прави елементи с една преса. Ето как се прави икономика. А не и шлемарска икономика, викат ниски заплати. Да бе, защото нашите букулци, политици и олигарси прибраха парата, държи милиардите, гният тия милиарди, а същевременно ние идват само отвън към фирми, които търсят ефтината работна ръка. Той иска сметката да му излезе на края, бе. Той не иска да развива българската икономика или да поддържа стандарт на България. Той иска накрая да има печалба, колкото се може, марш на печалба по-голяма. Да. Е, вижте как се убива всичко. Затова избягаха младите хора. И в Китай търси кефтен да работи. Как да не му резнеш главата там, като идеш на площада? Ало. Ало. Утре Тръмп побеждава. Все един същи глупак, е това е. Ти му казваш да не... Най-скоро ми интересува Тръмп, Харис и тем подобни. Хиляда пъти му казваш, иде да звениш, той продължава. Тъпи опорите. Някой като каже, вика отвънка. Не бе отвънка, когато си продажник, когато си мошеник. Когато народа каже, затова толкова говоря за тази пряко участие, тази седмица пускаме електронната платформа. Ще ги качим всичките българи. Аз това го бях предвидял за народа. Българи за кое? На електронна платформа. Както е Фейсбук, бе, един Фейсбук, ама не за клюкарщина. А да го питаш, да му щупим или главата, да вземем или парите, да се видим какво иска народа. Нали трябва, знам, че ги е страх. Но нека, абе, хора, няколко часа ни трябват. Просто няколко часа да сме човеци, който си държи на достоинството, който един живот живее и казва, абе, не искам да ме мачкаш, кой си ти? Кой си? Никой не си. Нито полицай, нито директор на полицията, нито министъра, нито главния прокурор, нито прокурора. Те са писарушки. Тя ги е страх, запомнете.
Колкото вие се страхувате от тези, които се страхуват, те ги още повече страхуват. Ама знаеш какви страхливи са, бе! Какво повече да им кажа на тия хора? Да хова всеки да го извади, както едно време са им палили домовете, за да излезнат къщите. На по време на приемското въстание. Ало. Ало. Това е. Има си хора, които... Това е уродливо. Ние колкото и да говорим, ние сме говорили тук за различни схеми, за различни олигарци. Само една секунда. Ало. Ало. Тук за различни схеми, за различни олигарци. Ало. Здравейте, господин. Здравейте. Господин Симеонов, пак Албуник и Кокера. Обаче господин Миленов, не ви ли правите впечатление, че все по-малко и по-малко има честни хора в тази България? Отговарям веднага. Честните намаляват едно по линията на това, че си устаряват и си отиват. Друго по младите, които напускат България. И тук остава една толкова аморфна маса, която много лесно се командва. Искам само да ви вметна нещо, което е много, много старо правило, че всяка демокрация завършва с диктатура. Това не го казвам аз. Казва го древния Платон в неговия труд държавата. Така че времето, което ние опитахме като демокрация, може би е време да се превърне в диктатура. А това не за пръв път се е случило и не на малко страни. Погледнете, къде ли не е изцвета, нали? Демокрацията, която се се препоръчва на хората, тя е за богатите, не за бедници. Така че бедния очаква диктатура, защото там се чувства защитен. Това е моето мнение. Ако обичате, коментирайте, но не влагайте толкова усилия, защото са много напразни. Чисто просто ви казвам от наблюденията, които имам, нали? И спрямо вас, нали, честен човек си, нали, разбирам ви, но ако тези честните хора не са 80%, няма как да търсим просперитет в държавата. Благодаря, че ме слушахте, бъде. Сега ще кажа едно правило. В България, който знае, може прави пари. Останалите хора имат желанието, не знаят как, нямат средствата и затова те влизат в мрежите, политическите мрежи на шарлатаните и тарикатите. Това е грозната истина. И затова хората, които знаят и могат, те осъзнават свойството, значението, както е по наказателния кодекс, на случващото се и преценяват. Народа няма да ме подкрепи. Само ще ме набележат, ще ме дамгосат и аз, който съм положил да трупам усилия да работя с ръцете, с главата, няма да бъдат възнаградени. Аз глупак ли съм, бълък ли съм? Е, това се получава. Това е грозно явление. Едно от грозните. Аз това казвам, това е уродливо... Защо в Ниши, Валенсия и в другото тук не може да е Милянов? Там не са българи. Ма едното е козирка, другото е бесвие, което срещу крал Филип почнаха кал да хвърлят. И тук ще отговоря на господина да му продължа. Не! Решил съм, че тази държава ще става държава. Не би, аз съм инат. Значи ще става държава, ако трябва сила, ще им се дават пари на всеки българин. Затова съм го заложил. Те се смеят модела. Всички в парламента, нали, през една електронна платформа. Срещу, освен там да натискаш копчето от дивана, нали, да кажеш ли, искате ли да увеличиме концесиите, искате ли извадиме тази сметка, искате ли нали, да сключиме договор, да влезем в тази международна организация, ами да им плащаш. Да вземе 500 лева, не му подкриви това шапката. Не е заради парите. Всеки 500 лева да вземе от концесионните, от постъплението, от концесите, всички концесии. Те са много, 1200 концесии са общо. Ние не говорим тук само за подземните богатства. Има под концесия, такъв процес върви при крайбрежната ивица, това са, нали, плажовете, язовири, пристанища. Разбира се, много общински земи са дадени по всякаква чакъл, варови, каквото се сетите. Ето 500 лева само това. Дава ти 1200 лева, другото перо. 1200 лева да отидеш при кмета за един час и почивен ден. За да през телефона провиж дали плочката, която е заложил 30 лева, тя в магазина, в строителния магазин от среща, гледаш тук излезнати 10 строителни магазина, струва 10 лева.
Той два пъти е увеличил цената. Нали? Тия пари са за да отнемеш най-важното нещо. Да отнемеш възможността на големите тарикати в България. Да ги натрупат и с тех да купуват всичко и оттам да правят мазеляк всичко. Всичко да поручават. Това е идеята. Затова ви, щом съм го номил аз, щом всичките са и, енота, и народа е инат, и мафията е инат, и аз съм инат. Е, ще го направя, каквото ще да ми коства. Тоест първият работен ден, когато за функционира... Сега за първият работен ден ще има бой. Аз ще се бия. Ще извада, ще запаля. Каквото ми е на душата. Ще чупа. Ако са още 1000 такива мъже, отидела е кордона полицейския, отидела е и Народното събрание, както казва Пеевски, да ги страхуваме. Ние, ако може да ги страхуваме, значи главният прокурор, като го хванеш така с чепарката отгоре, знаеш ли за колко, извинете, значи на ти, знаете ли за колко време може да пусне тези лищчета до БНБ за установяване на сметки само в основа на това престъпление и изпиране на пари. Дава му го закона, бе, възможно дава едно лище, което да посочи лицето, било то физически, фирмата, поставеното лице на политика. Нали, какви банкови сметки? От Държавна агенция национална сигурност има специална дирекция, където отива всека една транзакция над 25 000 лева. Абе всека една знае се в колко часа, в кой ден, в коя банкова институция, т.е. банка да ме разбира. Директно на президент. Задължително. Там отива всяка една сделка при нотариус, като отидеш за недвижим имот. При големите адвокати са длъжни да докладват всяка една сделка над 25 000 лева. Всичко се знае. Това е едно село България, бе. Е, тук в Пловдив, ако питаш кои са местните бабаити, нали, с най-многото пари, веднага ще ти каже Гергов, Пещаците, Инсата, Жоро Самуилов и така нататък. И ще ти обясни, аз там познавам, работи един като шофьор, ти знаеш, тия са еде, какво си. Ще ти кажа всичко, това е един. А службите, където го слушаш, където от днес за утре с едно писмо можеш да провериш какъв му е оборота, с кой се е срещнал, да му пуснеш разпечатка на охраната на него, да видиш къде е ходил, с кой се е срещнал, дори да си си изключи телефоните, с кой политик е бил в района, а после веднага да видиш нали, в министерството какво се е случило през конкретен служител. Ти казва, а вчера дойде министър и каза да направим еди какво си. И ти си го видял вчера, че се бил с този олигарх, значи ще прокара убийски и негов интерес. Абе всичко се знае. Ама знае, само какво от това? А какво от това, да? От това? Ало. Ало. Ало, добър ден. Много накратко, имаме 5 минутки, много се моля, една минутка ти давам. Да, една минутка. Да, ако искаш. Колега Миленов, не се пали. Нищо не можеш да направиш. Времето ще покаже, времето е най-големия съд. Полковник ти казва от службите. И аз се боря 30 години. Не. Не те чувам само след това да моля за коментара. Това, което го говориш, аз го говоря от 20 години. Не можеш да направиш нищо. Щом тази бяла свиня съм си позволил в ефир да го обиждам. Ама не дей, че пак ще ми... президента на републиката... Много се моля, не го обиждай, че пак ще ми свалят предаването. Моля ти се, спазвай някакъв го обиждам, обиждам го. Ама колега... Еми няма, казаха ми, че ако не те прекъснеш, ще спират предаването. Сега 1000 пъти вече знаеш и заради те вече свалиха едно предаване, няма как. На господина мога му кажа само едно. Първия работен ден, чакаме указа сега на президента, вероятно другата седмица. С него ще определи дата, кога ще е първото заседание на 51-то Народно събрание. Да заповяда, знае го къде е Народното събрание, бившия партиен дом. Нали, там са се настанили, за да са по-сигурни, защото сградата е голяма, масивна. По-лесно охрана за тези. Това ли ги местят? Не искат да ги местят в оригиналната сграда? Да, защото това е масивна сграда, правена на време като крепус. Беше петулъчката, с която да. Бърде са ми охранявали. Господина да заповяда и може да се изрази гнева, ако се чувства ощетен, засегнат, ограбен. Всеки, който се чувства така от българите, останали се още българи. Ние не стана време за величие да поговорим. Имаме 3-4 минутки до края. Какво стана с величие? Вие, Михайло, съдействалите, защото вие бяхте вече един път пред парламента. Нещо правите ли заедно с него? Не правите ли? Какво случва с величие? Аз подкрепям всички протести. Той ми се обади. Онзи ден се чухме, вчера пак. Каза, нали, че ще подкрепи сутринта. Ми изпратиха един видеоклип, че той пък призовава за мирен протест.
То да седим вкъщи и чрез Фейсбук. Не, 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 а, да се излезне на умирен протест, да се седи. Не знам, с фенерчетата сега, на телефона. Ще видиме, нали, ще ги тази седмица, ще направя среща, ще обявя сега, ще видим за кой ден. Ще ги призува всичките, за да цяла България да вие се разбереме пред всички българи. Какво ще правим с държавата? В смисъл, парламента при тези заявки, при тези глупости, за мен това е напълно изпразнено съдържание, както цялата държава. Парламента, ако видя някой да каже, както аз съм заложил и изписал съм там, нали, какво трябва да направиш? Първия ден в парламента, втория ден, какъв документ да пуснеш, за да, смисъл, да създадеш среда. Преди да промениш закон, да промениш наредбата. Нали, наредбата тя вече в Министерския съвет, тук го казвам във връзка с утре ще внеса за концесиите увеличение на концесионната такса. Ще увеличат ли? Аз съм длъжен за утре, като го запаля, като хвърля, да имам основание. Нали, за всяко нещо, както главният прокурор, ето, внесъл съм го, дал съм едно седмиче на Висшия съдебен съвет, хората се смеят. Да, смисъл, и преди съм внасил. А защо се смеят? Защото нищо няма остане. Да, когато съм внесъл толкова документи, когато съм писал, когато кореспондира с правото, в смисъл, че има възможност, че ще се получи резултата, затова вече с основания казвам, не ме притеснява нито главния прокурор, че не подстрекавам към насилие, че нали, насъскам хората за нарушаване на обществения ред. Няма. Аз имам основания. Платил съм данъка на всички данъци. Не съм ощетил никой, спазвал съм всички правила, излизал съм, отделил съм си години да хода по протестите, нали, дал съм пари от мен. Имам право да режа глави днес. За България. Нали, така разбирам България. Не само да кажеш за България. 50 милиарда, концесиите, монополите, картелите, всичко това, което е пари. Трябва да влезне при българските граждани. Искат, не искат, ще отиде при всеки един български гражданин. Обсъдимо, понеже има една минутка до края, какво очаквате от новия парламент и какво се случи с двете ДПС-та, защото ние се фокусираме всичко от Делян Пеевски, ама Доган, другия голям... Всичките са от едно кутило. Свински черва. Хората, нали, не разбира, не ги знаят детали нещата, но ги усещат. И дано сега успея, нали, защото по други телевизии не ме пускат, дори Евроком вече спряха да ме канат, да успея така малко зранце да запаля пламък в тях, останало, нали, онова където от тия битки, които сме водили назад в историята. Нека да не срамим, нали, паметта и честа на нашите войни. Последния път, когато бях тук, казахте, че вече ще бъдете организирани в някакво движение или партия, за да може вече на следващите избори. Това е на втори план. Върват ли нещата? Върват, да, ето, да готовя платформата, нали, ви казвам, искам да е така всички, всички да са вътре. В България има два варианта. Вкарваш ги всички, където има далавери, или всички крадат и никой няма краде. Друг вариант за мен няма. Това, което съм видял, минал съм всички служби, израснал съм на улицата, който там съм описал подробно целия си житейски път. Познавам в детайли обществените отношения, познавам нашите сънародници, менталитета, знаем и си го. Знаем и си го. Това е за мен. Затова, нали, аз за това се боря. И Ксенон, наистина едно изречение накрая. Какво смятате, че най-добро за България, което в момента може да се случи? Най-доброто предстои, има успех. Но трябва да го направим. И аз съм вярвам, че ще го направим. Вярвам, защото българин е факир. Само малко трябва е така да го подбутнеш в правилната посока. Доказал го е. Добре, благодаря ви.